Вие ме чуете, то ладно. Здравейте! Не си мисля, че това е някакъв нов Майнкрафт епизод на Майнкрафт Лудени. Не. Искам само да съобщя, местя се в друг профил, оттам продължавам клиповете. Няма да почвам пак така първи, втори, трети, четвърти, пети, шести епизод да качвам. Продължавам да се качвам от сега седна, трябва да направя четвърти епизод и нагоре. Да не си викате какъв е тос копирайт, бързо да го издаваме. Това е важна информация, нарочно качвам от този профил да си мисля, че после ви лъжа. Направя си нов профил, интервал join the props май беше. Интервал не се пише, а се цъка за space. Мисля, че го има, ако не ще тушака, а мъжото е съха, едно Досхака 11. Така, едно от тия двете имена ще съм снял. Исках само това да съобщи, съжалявам за навикваницата, оттам баща ми дойде и той като дойде не мога дали има някакъв спор. Така, съжалявам, че го давам, добре хора. От мен това беше. Направя да го правим като четвърти епизод. Добре, викате си къв четвърти епизод, тук само 3 табелки. Първи епизод беше обяснение, ако не помня. Сега трябва да си направя една табелка. Да си сложа и днеска един друг приятел ми даде идея при малко по скайпа. Аз от последния клип отказвах, че не съм стала от компа. Така. Така. Пак лагна. Съжалявам за силния лаг, просто имам някои проблеми. Пикни да рече. Така, днеска потребител от друг сайт, който няма да ви кажа нарочно, да не пишете после лодака. Така се казваше. Така, той ме накара да построя ферма за овце. Ще го направя. Така, лодак, ще го направя само заради тега, защото ти си накарал. Тук падам голем фейл. Чакай да сме на единичка. Сега, какво беше единичка? Така. Трябва да погледна по-така високо. Ето тук мисля, че се получи перфектно. Тя ще бъде нещо. Съжалявам, там се навиква за работа, професии, шефове, такива. Не си мислете, че някой се търси работа, просто викат за шефа на баща ми, че е такъв и що си е такъв. Така, внимайте, ако познавате баща ми по гласа, който е много малко вероятно. Да не го издавате, Съжалявам, че правя всичко на креатив. Но са всичко на креатив съм правя всичко. Питам тук натам, да спал тук натам. Някои епизоди да правим малко така сериозно, защото иначе няма смисъл от епизодите, то повечето хора обичат да гледат сериозно.
Чудите се защо го копая толкова дълбоко. Ами ще ви отговоря на въпроса. Копая толкова дълбоко, защото тук ще муцете не трябва да могат да излизат, защото знаете, всеки чудовище и животно може да се промъква в тази цена, по някакъв начин да се бъгне или не. Така. И правим е тук 9 стига за какво направих. Съжалявам за лава, просто снимането е. Ама какво да се прави сега, не казвам аз какво ще става. Да, твоето нещо беше лесно, ама защото си ми най-добрият приятел там от Търново. Защото аз, знаете, казах съм го, че сме много Търново и хората съм прилегал. Само не дайте се знаете. Всички така навлага вместо моите хора. Да, Сашо прав. Чуйте се защо избрах да join the project. Ами, нещо като продукции, а joint ми е един стар ник от Minecraft, той е без скин. За разлика от той, ако сте забелязали, аз не влизам през този joint. Аз влизам през този лоу. Ама детейте ми крадете нека пълза вчера в един клип в един сервер, защото аз принципно някой път ми се случва да бъдна на сервера. Не е много трудно сервер. Не се случва така редко как да влизам на сервер, как правят някои други хора. Не се обиждайте, не искам да ви избира, искам просто да спомена нещо, което някой може да не разбира. В 10 стига, защото така. Така. Сигурно съм някой на мовете се вика. Да, то се казва да не се обиждам, само да не върка къщата. И тя е там на друга дърва, с който помогам да се го избутам. Така. И хора ще ви кажа нещо, което може да не ви стори приятно, защото този профил може да не се качва повече клипове. Съжалявам за хората, които се абонирали за мен, което е много малко възможно, защото нито един човек не се беше абонирал за мен, както аз ви помолих. Само един мой клип има 4 гледания. Така, да се получава грозно момента за сори, аре спокойно. Нищо странно. Ох, дела съм минавам човек. Така, както виждате, не може да правя взаимни неща, но по принцип моите постройки са въздушни. И внимайте, проверете. Славите да ми глава. Не искам цялата тая. Ужан, како стар вече. Няма не си жив нещо в чета. Мерси за пилнцето. Жанка. Сори. Така, мисля да почна да се прави една огромна градина. И къща по някакъв начин да гледам да се заземява вече. Защото много гадно се получава само. Къщата ми въздуха, постройките надолу. И така.
са шмонти капели, пълни са врели. Сега да ми кажете после, че не съм го изпълняла защото просто може и да се пръвна в бати тъпто момче, защото така се получава. Може и да се пръвскалипвате. Стига бе! Фахна заката. И хора. Това се избрахме след там. Ето тия неща трябва да се отстраняват. Така. Само заради този епизод ме е помоля това да го направя, ще го направя по-стилни, да си е така. Горе покривчни, горе тъмни, подхарата. Направо ще похтиш, говори казването Удака, оя. Това ще съм думите, опа, обаче. Аз винаги тази статия, като се явира е така и се стресна, докато се осъзнае това и гадачки си. Няма все пак. Аз го слушам и правя коткадички. Коткади. Но никога не пишете негативни коментари. Ако искате, просто откажете от моите клипове, от моите поредици, ама не правете такива негативни коментари, като клипове ти стъпи, ти си слаб майнкрафтер, не можеш нищо да направиш. Някакви такива обиди, като глупа, как да разбие, сващам идеята. Сващам как разбие. Да, видех! Как може всеки като снимам да ме питате всеки работи. Съжалявам за това, явно всеки път, че имаме някакви такива срещи с някои неща. И хора, ако ми видите на този сервер, има едно нещо, дето само да го правя сервер. Никой не ми знае тактиката, освен моите най-добри приятели. Дела, ще така се бъга да слага отгоре. Не, това не ми помага за следващия ред отгоре. Може малко да ми помага. Аз откъде знам да се ме объркат. Че се дразни, че ми ги пуска така обърнати. Много хубаво се получава. Този трик съм го научил от един клип, не помня кой го беше качил, ама не от знака. Не от никой мой се учени. Де стига е? Така. Както знаете вече, аз почвам да снимам такива клипове като знака. Ако ми се получи, мислех от началото да го направя диамант, гадичко си. Колко ще много ми става, както мързашката. Хора, никога да не ви фаш мързала, защото това е много лошо нещо. Да ви фане мързала все едно.
Някакъв грип. Ужас. Мързва да лови един път, просто кара да умреш. Толкова те мързва. Не питайте откъде го знам, няма да ви кажа. Добре, отлично от театъра. Да се правим защото... Не се пак... Хора, не гледайте от мен, че извършвам действие на мързва, защото само можеше да си лежа на легото и да си гледам телевизия, но не виждате, че стоя. Не искам после никой да не съм плакал, че не съм снимал, защото какво си що си. Ако видите, че някой нещо ме е накарал и не съм качил, и не съм се едно качил клип с устройването на това да ме накарал, съм преценил, че това не става. Все едно не е. Не, че не е достойно, просто. Или е много работа, или е нещо много лесно. Преценил, само че не е трябва. Албанят ми покажа по-едно. Може да се таки бъл най-мраза. Сега той пак ще ми звънне. Ама аз нямам. Ще трябва да това направим там. Така, червена точка, както се казва. Искате ли ви разкажа един вид? Окей, що ми искате. Може да сте го чули от господин Андреев. Той да прислага и всеки четвъртък. Също са. Трима пичове са напили. И си викнали такси да си ги закарали вкъщи. Чакайте, така, таксиметровия ги видял, че те са мъртво пияни. Не много. Не малко, мъртво. Мъртво пияни. И той реши да се направи с тях един базик. Направи си базика и базика бил такъв. Да запали колата, съжнан залага. Да запали колата, все едно да поработи малко. Не да я запали с запалка иначе. Да форсира двигателя. И по този начин хора, пияниците да си помислят, че той ги е закарал от тях. Съжалявам, че така бавно разказвам вид, просто съм се внесъл в играта ми малко трудно. Съжалявам, че правя по-крива, така ама е тъпо. Сено не че е тъпо, казах ви мързи. Само док, нали няма да се реши? Отлично. Да, Сега взема си една артичка. Слагам тук. Ще взема глас панел, защото така аска. Трябва да е глас панел, иначе няма живот за хората. Малко грозно се получи. Там. Всяко беше скелетен спайдер. Чикен, кокошка. Оцелот, биолагер, тия колепа. Медуза, арчал, че имам работа. Така. Slime, zombie, spider, blast, silverfish. Така, хора, съжалявам, че направих съобщението в този епизод. Оха, този silverfish трябва да бъде килнат.
всякакъв случай, иначе ще срещне на някоя хиляда ще срещне ще имам бой. Така. Търси, което спам в страна. Това спам го дуе. Убийте го. Така. О, шибе. Това. Сори, ама съм забрал какъв на английски все пак. Какво па? Ето ми. Да, признавам си, исках да се изфукам, след това не ваша работа. После искам. Базика се, ваша работа, нали, библията ти. Така. Второ. Взимам си малко там торч, отлетя малко, заради това ще сложа повечко. Също малко търпи. Съжалявам, пишно. Надявам се клипа да ви хареса, макар че. Сега той ме пита защо му затварям 100%. Аз сега разпалваме тук малко овчици. О, даже малко овчици. Така. Транспорт. Уедстоун. Не, прав съм, мога да се призна сигурно тук най-спокойно. Първият пич. И нещо така. Така хора, мислим си... Али, дестия си писала. Така съжалявам. Ръска, ако гледаш... Ръска, ако гледаш... Тега клип, ти си го пребавя. Влагай заради тебе. Аре, разкарай се на подобно това. Така. Така. Ами това е. Това се получи от бюджета. Съжалявам. Тук ще се работи с едно с това нещо. Аз тия неща не ги правя така да не ги ползвам. Ето тук ще изляза в банк. Ооо, ти ще се вънка. Съжалявам малко като ми заради. Ооо, ей. Пилотата е, също смачкам бе. Разбираш ли бе, сега тук ще запаля, няма да пипаш хората бе. Правим моите хорица с най-орите и няма да ги пипаш. Съжалявам за огромния лак, мисля, че клип трябва да спре, що лагва. Сега трябва да спирам клипа, аз програмата няма някаква автоматична такова за да спре клипа, кога почне да забия нещо в програма. Ама нещо, аз си го спра, ето убих зомбито, убирам му експито и спирам клипа, за съжаление, защото много пъсна да лагва. Добре, тук как върви, хорица млади. Добре, това беше голям фейл да отворя вратата, защото май ще се изселят навънка. Се изселят. Те той излезе. Мъженцуто. Дъвте си нещо тук. Тук подобно да хвалям с това. И така. Аре, до скоро!